Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа 5 аутфита, които можете да носите през есента или през зимата, защото при нас е доста топло през зимата. Доста давно исках да направя такова видео, затова ако ви хареса, не забравяйте да го споделите. И също така да последвате инстаграмът ми, в който можете да видите тези аутфити, може би някога. Цветовете като кафяво, бежево, бяло, черно, това са трендовете на тази есен. Затова се постарах да влезна изцяло в трендовете и в нещата, в нещата, които в момента се продават в магазините, така да кажем, за да може и вие да съчетаете своите аутфитчета и да ме тагнете в инстаграм, ако направите нещо така хубаво. Също така, не забравяйте, че има магазини втора употреба, в които просто е раят на старите винтидж ретро дрехи. Защото, например, преди няколко дена бях в Thrift Store и намерих тази чанта. Кажете ми честно, това изглежда ли като чанта от втора употреба? Какво повече да искаш? И реално я взех за 6 лева. За 6 лева тази прелет. Да започваме с темата на видеото като цяло. А първият аутфит, който направих, е доста такъв американски колеж вайб, да кажем, заради самия пуловер, който е от втора употреба, но е на H&M. Тънките са от Бершка и са 34 размер, а пък чантата е от H&M и ги имаше наскоро, мисля, че и все още ги има. Не е кой знае какво, но изглежда доста миличко, цветовете много добре се съчетават на самия пуловер и на дънките, чантата идеално се съчетава и точно такъв пуловер стил, така да кажем, в момента е доста популярен, отново се завръща, защото е бил популярен преди доста време и сега отново се завръща, за което съм много щастлива, защото много обичам такива пуловери. И да, това е първият аутфит. Следващият аутфит е малко по-специфичен. Аз лично не бих го носила всеки ден, защото ми е малко, може би, рокерски. Аз по принцип не обичам такива нали, рокерски, обичам по-нежни неща. Но реших да ги съчетая двете неща, защото изглеждат много красиво заедно. Клинът е на Бершка с размер S и те ги има постоянно, между другото, особено в есените колекции винаги има такъв клин. Взех го може би за около 10 лева, а пък ризата я взех от втора употреба и е на някаква немска марка. Също така тя е 2XL размер, защото тя в принцип трябваше за танци. И също така, за да подчертая леко талията, която няма, взех един колан, който е такъв с доста дупки, малко по-груп е и затова образът става един такъв по-металика. Коланът ми също е от Бершка. И чантата, за която ви говорих преди малко, тя не знам точно на каква марка, Пиза с черно долнище и боти, е нещо, което просто може би и след 20 години да сложите, пак ще изглежда добре. Следващият аутфит е малко по-странен. По принцип аз зимата и през есента не нося поли. Но тази пола се сетих за нея, тъй като аз преди танцувах с нея. Се сетих, че съществува, аз вече не танцувам с нея и реших да си я нося и навън. Полата е от Бершка и размер XS. Взех я на някакво страшно намаление, тъй като много исках такава плисирана пола, мисля, че. И много трудно я съчетавам с нещо, за да се чувствам комфортно, но трябва да излизаме от зоната си на комфорт. Така че реших да я пробвам с един плетен пуловер, който е от Pull & Bear в размер S и го взех миналата година. Той е по тялото с полуврат и честно, това изглежда уникално, особено с пълто, защото имам черно пълто, с което изглежда просто уникално. Също така чантата отново може да бъде черна, може да бъде бяла. Бих съчетала тази пола и тази блуза с бели такива боти или бели
ботуши, но нямам, затова го съчетавам с черните, които имам и с чантата от втората употреба от преди малко. Просто мисля, че това е един елегантен вид на нещо обикновено и също доста добре се получи според мен. Пишете ми долу в коментарите дали ви харесва този аутфит, защото бях доста скептично настроена към него. Искам да видя вашето мнение. Така, и последният аутфит е с доста странна комбинация на дрехи, доста странно съчетание, тъй като по принцип има едно такова като, как да кажем, правило, че ако горнището ти е оверсайз, такова широко, трябва долнището да ти е по тялото, за да можеш да не се получаваш като риба балон и да си безформен и така нататък. Но напоследък е доста популярно, така да кажем, да носиш широки анцузи с широки худита и да си такъв целия широк. Аз по принцип не разбирам тази мода. Но все пак е тренд, все пак спазвам правилата, имаме си цел на видеото, за да спазим трендовете, затова реших да опитам да направя широки дънки с широк елек и с полубуза, т.е. тя не е полу, тя е по тялото буза, просто като основа на самият елек, защото елека е акцента на целия аутфит. Огромен елек от Pull&Bear в размер S, в който съм толкова влюбена и искам още такива в много-много цветове, но не мога да си намеря. И ако някой може да ми каже откъде мога да си намеря, например, червен или лилав или син, зелен, някакъв друг цвят, ще съм му много благодарна. Просто тези огромни копчета правят страхотен акцент. Толкова е 90-те, нали, така като форма, като всичко. Надявам се това видео да ви е харесало и аутфитите да са ви вдъхновили, да се облечете по малко по-различен начин и да излезете от зоната си на комфорт. А пък може би за някой това е ежедневие, лично аз не се обличам така в ежедневието, но ще започна. Пишете ми долу в коментарите, кой от аутфитите ви хареса най-много. 1, 2, 3, 4. Специално като експеримент се постарах да съчетая трендовете с стила, който на мен ми харесва. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми и да се абонирате за каналът ми, разбира се, и да поставите палците нагоре, ако това видео ви е харесало, да го споделите и ще се видим следващия път. Чао! По принцип, буквално докато правих това видео, бях в онлайн час. Разбирате ли? Това е кариерата плюс училище. Това е висша математика, бих казала. Висша математика, която в училище не е учена. Чао!